Да го боли главата него. А той го боли главата много. Хината ли са мъчите? И той не ще се качи. То се не качи, бе. Мотора ли трябва да се качи там? Аз за да му ви снимам, бе. Его монката. Айде сега! Айде джиповете! Дай назад и от тук нагоре, там по-отзад се върни! Защото тук няма смисъл, отсам ще те пързуне. Тук ще те пързуне, бе, по-добре там. Да, още назад, една мисля, давай! Ево кляна де се заби, виж го какъв е. Ама му не разбираш ич. Що не прескочи вдясно? До там си. Сега не я връщай назад. Ври го бутни свилене. Той... Ври му помогни. Отпреди го дръпни той. Трябваше направо вдясно. Направо вдясно трябваше да скочиш. Чакай малко, ей! Чакай ти помогне Свилен. Не така ще отървеш, бе, не така, бе. Законтрете и преместете предницата от другата страна. Не, бе! Законтри и обърни предницата от другата страна, прехвърлете, бе! Служи, фани ръчната, бе! Краси! Фанете и предницата, пренесете зад коловоза, бе! Законтрия, така! Айде, щайките! Още малко! Още! Ще те обърне! Няма го обърне. Тъй, добре, сядай на нея, сядай! Още малко трябваше предницата, бе! Краси! Ей! Още предницата премести, бе! И чек. Така е добре. Бутнете я малко сега. Айде с малко газ. Викате аз да врим на галата панир. Ще ми ходиш на Глъженския манастир. Айде икай си, като ти е толкова каля. Качи се на нея и дай наляво! Сляв волан, бе!
Голям майтапчик. Още по-назад, Вало, по-назад се върне, там. Върни се там надясно още.